Здравейте, приятели! Здрасти! Здравейте! Аз съм Лисунгерката Маги. Тук с мен са... Казвайте си имената. Ради! Сгини. Ау! Хайде, давай. И какво е това? А, Защо са две? Защо винаги са две? наистина. А? Чакай! Легнах си. Легнахме ли всички? Окей. Чупи се. Опа, не так да щупа, бе. Така, аре. Благодаря ви, кавалери сте. What the fuck? Затова ти говоря, че е супер огромен мап. Аз ей такива мапове обичам. Дет нямат край. Дет са такива лесни за джъмпане. Виж какви са удобни. Нали, Ради? Чакайте ме, де, нали сме екип? Аз си го минавам така. За кеф. Мисля, че един лефна. Май Никъде трябва не да играем на Game Mode 1. А? Май трябва да играем на Game Mode 1, защото изчислявам, че е така, трябва да се играем. Аз паднах от всичко. Да. Аз оставам да се родим. Пресмяташ нещо, което и аз не мога. Някой да ми удари един тъпо. Удари един тъпо. Ох! Thank you. И аз ще ударя един тъпо. Сега къде се ходи? По дървото ли, бе? Ти това мина ли го? Ох, аз не мога нещо да... И добре, сега на къде се ходи? Къде да знам? Тъпото нещо. То. Я ми ударете още един път. Аз това те питах, дали си го минал това? Добре, пази се, хайде, скачай де, на другото зелено, але давай де. Ох, аз така го минавам следно. Някой да ми удари пак, защото паднах. Нали имаш вода, Маги, нали имаш вода? Отъна. Стой така. Давай насам. Стоя така. Главички на зомбита. Пак паднах. Това адвенчър мап ли е? Не. Пак удари. Thanks. Да ти се струва на Adventure Map, случайно. Please. Влади, я отивай пред мен. Защото много изоставаме. Айде да се чакаме вече. Айде. Айде да чакаме на следващото спиране. Не, аз паднах. Ела, човек. Виж, бе. Ехо. Онова нещо. Стой да така. Айде. С предимство са дамите. Сега тук по лияните. Окей, аз влезнах. Аз Много в къщата. Изчакайте. И аз. Вау. То паркур няма дет са направили тук, няма да го правя. Тъй, Къде сте? аз ето тук при Влади. Чакай. А къде отиваме? Аз съм най-долу. Скачам. Аре, телепортирайте се. Аз сега ще дойда. Аз не мога да виждам от тъпата камера. Сори, ама трябва пак. Това камера, ти с камера ли снимаш? Еми да. Аз от компютъра не мога. Има фрап само. Имам, ама само, че не знам как да го използвам и такива неща. Може ли някой да ми удари пак тъпият телепорт? Някой може да ми удари на мен телепорт. Чакайте. Сега като стигнем до това... Ето.
телепортация. Благодаря ви. Тук вече не искам да ме телепортвате. Шит. Шит! Нали? Ти не падна, нали? Ти си паднал вътре. Оф. What the fuck, sis? Какво? Аз не съм толкова добър. Аз мислях, че си про. Ама играеш с чит. Той играе на геймата на Ох, омръзна ми това. Това ми омръзна. Трябва някой да стигне. Другите да се телепортнат. Да се телепортнат. Босъм, препарвам. Давай това тук. Да, наистина, аз падам винаги. Дабл джамп. Шит. Стига да е. Шит. Няма да читваме. Добре да е. Ще читваме, иначе така 3 часа трябва да го минаваме. И повече то така се минава. Добре. С много време и труд. Болезнен труд. Да ти пада кръчката, да ти пада храната, да ти е маната. Минавай. Защо? Защо? Аз ще стоя там, а вие се телепортирайте и се опитвайте. Окей. Чакайте малко, ще стоя тук. Само една секунда. Ако имаше някакъв начин да се вкачваме да не огради, щяхме да можем да го скочим. Карате, телепоркайте се. Няма да го паркурваме това всеки път. Аз ще си го минавам и така. Добре, телепортирай се, сега е мой ред. Добре, аре сега. Айде, ти си. Кой? Шит. Този, който го мини, бързо телепортва другите. Давай. Отгоре съм. Стига, бе! Някой да му телепорт. Един по един. Давай сега ти. Аз съм долу. Да, първи съм аз. Аз съм долу. Опа! Тъпа. И за мен. Ударете. Аре. Съвет не удар. Ай. Не удрай. Аз го направих това. Ама мен не ми удрай. На мен не ми удрай. Телепортната до теб. Вау. Сега. Сега бягайте. Давай. Направи го за отбора. Как е? Аз мисля, че мога да го пресметна. Хей. Само за това го направихме, защото е супер трудно. Аз само достатъчно. Давай, някой да ме телепортне. Аз ще да накинем. Не! Какво? Аз нищо не съм направил. Шут мама. Вау! Паднах! Ох! Ох, ау! Ох, аух! Честит рожден ден и на моите приятелки и Витата. Да сте живи и здрави, всичко хубаво и всичко най-хубаво ви пожелавам. Кой пожелаваш, бе? На моите приятелки от моя клас. Всички ли имат рожден ден? Защо? Кой друг има? Бати кефа. Нали? Всички момичета от тяхния клас имат рожден ден. Не всички, само 2. За какво? Те да не са сестри, Един тъпо. Значки. Не са близначки. Ни. Вау, баси лесно е. Някой да ме телепортне, ако обича. Аз се връщам на място, където бях. Не казвайте на никой. Аз бях. Някой да ми удари тъп телепорт. Аз тук има лияне. Дайте ми. Какво телепортна за теб? Чакай. Отивам си ясно мястото. Моля ви, телепортнете ме. Сега ще се Стига, бе! Аз се телепортнах до нея, бе!
Не трябва да се връщам на мястото си. Аз стигнах до... И къде? Охо, колко много и може да джъмпваме. Ей, тук стигнах. Това е тук. Аре, телепортирай се. Ей, така. Всички до мен, аз го минах. Стига за ход дървета. Благодаря. Аз го бях минала това, бе! Харе, казах да се телепортните до мен. И какво? Ами добре, минавайте го. Ама аз се бях телепортнала. Може ли да ми удариш един Да, ти телепорт? си читвал, бе. Как съм читвал? Ама аз бях стигнала повече. Ти вид... Да, минавам го. Да. И аз го минах и ти ме удари телепорт. Може ли другият слайм да ми удари? Благодаря. Какво ще гледаш? Опа. Тъпъл? Че отидох. Какво ще гледаш? Стига. Пак паднах. И умрях. Аз се правя на риба, бе. Какво сте? Блуп, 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 блуп. Блюп. Каза се блюп. Абе, О. къде сме? What the suck? What the fuck? Това от начало ли е? Не знам. Аз паднах. Отново. Начало е, виж. От начало, прасе. аз отивам на моето място. Shit, аз дисконектвам. За какво? Аре, survival. Мръзнаха ми тия мапове. Наистина. Аре сървайвам на някакъв мап. Ок. Не. Аз съм съгласна. Вие къде сте? Да, искам на някакъв мап с... Аз искам да видя къде е. Горе какво има. Къде биеш ли? Аз искам да видя. Аре на survival. Ей, сега чакай само да видим какво. О, тук има TNT-та да ги палим. Да палим. Палем. Уха, огромен купол. Къде си? Тук побежава жъмка. Какво играя? Не. Нищо? Нищо, че не. Моето удоволствие. А сега пише ли нещо? Не. Сега? Не. Сега? Не. Сега? Не. Сега? Не. И хора, това беше всичко от нас, от този джъмп, който вече си отиде. Ехо! Hello! Айде ще се убия. Благодаря, че гледахте клипа. Ела до мен, слайм. Горе отиди, горе. Приключвай. О, добре. Довиждане, хора!